Здравейте! Аз съм доктор Жанета Демирева и днес имам удоволствието отново да бъда с вас и да разговаряме по една доста интересуваща всички родители тема, а именно предстоящата имунизация на децата по задължителния имунизационен календар на Република България. И преди всичко бих искала да започна с една сентенция, която обичам да цитирам, а именно, че двете най-важни мероприятия в общественото здравеопазване, оказали най-голям ефект върху здравето в световен мащаб, са чистата вода и ваксините. Какво представляват ваксините и имунизациите на децата? Имунизациите са начин за предпазване от тежки заболявания. След имунизиране, организмът може по-добре да се бори с тези заболявания, ако влезе в контакт с тях. Как действат ваксините? Аз няколко пъти вече съм говорила за това и сега само накратко ще се спра с най-общи думи. Има заболявания, които могат да доведат до смърт при децата или да предизвикат дълготрайни увреждания на здравето. Ваксините съдържат малка част от бактериите или вирусите, които предизвикват заболяването, или малко количество от химическите вещества, които бактериите произвеждат. Ваксините действат като стимулират имунната система на организма да произвежда антитела, а това са именно субстанции, които се борят с инфекциите и заболяванията. След това, ако вашето дете влезе в контакт с инфекцията, антителата ще я разпознаят, ще разпознаят, че това е чужда дейност, чужда причина и ще са готови да защитят организма. От важно значение е вашето дете да бъде имунизирано на правилната възраст и с правилния брой дози, за да се гарантира, че е напълно защитено сега и по-късно през живота си. Ваксините се препоръчват на определени възрасти, въз основа на проучвания, показващи кога децата са изложени на най-голям риск от различни заболявания и на каква възраст ваксините действат най-добре. Първите планови ваксини децата ще получат в родилния дом. Това са ваксините срещу хепатит Б и туберкулоза. Първата трябва да се постави до 24-я час от раждането, а втората след 48-я час. Следващите планови ваксини децата ще получат на 2, 3 и 4 месечна възраст. Децата ще получат следващи дози от тези имунизации, когато са на възраст между 12, 13 и 16 месеца и след това на възраст около 7 години, преди да тръгнат на училище и отново на 13 и 17 годишна възраст. Защо бебетата се ваксинират на такава ранна възраст, задават въпрос много майки. Някои заболявания може да са особено тежки при малки деца, ето защо е важно да се гарантира, че са защитени възможно най-рано. Повечето имунизации трябва да се прилагат повече от един път за пълна защита на вашето дете. Всяка доза подсилва имунитета до подходящо защитно ниво. Например, необходими са 3 дози от 5 валентната ваксина за осигуряване на най-добра защита. Бустерните дози преди започване на училище и тинейджерска възраст удължават защитата по-късно през живота. От кабинета на вашия общопрактикуващ лекар ще ви бъде даден план за имунизациите на детето ви. Всички планови имунизации в детската възраст са абсолютно безплатни в нашата страна. При бебетата инжекциите се поставят в бедрото, а при децата над 12 месеца обикновено се използва горната част на ръката. Преди да получат разрешение за употреба всички лекарства и особено ваксините, се проучват основно за оценка на тяхната безопасност и ефективност. След като за тях бъде получено разрешение за употреба, безопасността на ваксините продължава да се следи. Всички редки странични действия, които бъдат открити, могат след това да бъдат допълнително оценени. Всички лекарства могат да предизвикат странични действия,
но ваксините са сред най-безопасните, както показват множество проучвания. Такива проучвания в световен мащаб доказват, че имунизацията е най-безопасният начин за защита на здравето на детето. По принцип, децата с потисната имунна система не бива да получават живи ваксини. Деца с потисната имунна система са децата, чиято имунна система не функционира правилно поради прилагането на лечение за сериозни и тежки заболявания, като рак или трансплантация, например. Или деца, които имат някакво заболяване, което повлиява имунната система като тежък първичен имунодефицит, което се среща изключително рядко, което означава, че има много по-голяма вероятност детето да се зарази с инфекция. Ако това се отнася за вашето дете, например, трябва задължително да кажете на медицинските специалисти, поставящи ваксината преди имунизацията. Трябва да поискате съвет от специалист преди да се приложат на детето ви живи ваксини. Няма други причини, поради които ваксините категорично да не се прилагат. Ако вашето дете има нарушение на кръвосъсирването, например хемофилия, това е едно тежко заболяване, при което кръвта не се съсирва правилно, или е имало гърч, който не е свързан с стреса, консултирайте се задължително с медицинско лице, поставящо ваксината, преди детето да бъде имунизирано. Ако вашето дете има леко заболяване, като настинка, например, имунизацията трябва да си направи както нормално. Ако вашето бебе е болно и има температура, отложете имунизацията, докато то оздравее. Това се прави, за да се предотврати температура, свързана с ваксината, или ваксината да не повиши температурата, която вече детето има. Кога трябва да се направи първата ваксина при недоносени детета? Искам да се спра на този въпрос, защото доста майки се вълнуват, когато децата не са родени в срок. Недоносените бебета може да са изложени на още по-голям риск от инфекции във връзка с тяхната незрелост, разбира се. Те трябва да се имунизират съгласно препоръчваната схема от 2 месеца след раждането, независимо колко по-рано са родени. Ако си развиват правилно, разбира се, и са здрави в момента. Детето ми може ли да се зарази от болестта, срещу която се поставя ваксината? Това е въпрос, който задава почти всяка майка, когато идва за първи път в кабинета. Не, това не е възможно. Инактивираните или мъртвите ваксини съдържат мъртви вируси или бактерии, или части от вируси или бактерии, а те, разбира се, не могат да предизвикат същинско заболяване. При живите ваксини, каквито са ваксината за морбили, паротити, рубиола и БЦЖ ваксината срещу туберкулоза, някои деца проявяват признаци, които изглеждат като лека форма на заболяването. Например, те може да получат обрив, който изглежда като обрив от морбили, но това не е вредно и всъщност може да показва дори, че ваксината действа много добре. Родителите решават дали детето им да бъде имунизирано или не. Ваксинациите се препоръчват, защото осигуряват на детето защита срещу тежки заболявания, повечето от които може да са смъртоносни. В световен мащаб днес голям брой деца рутинно се защитават с ваксини. В резултат от това някои от най-тежките заболявания може в скоро време да изчезнат. И ето защо питат много родители, а има ли други начини за предпазване и за имунизиране на детето ми? Не, за съжаление за сега все още няма друг доказан ефикасен начин за имунизация, освен тези, които съществуват в момента. Защо имунизационната схема се променя периодично? Имунизационните програми периодично се преглеждат, за да се гарантира, че на всички деца се предлага защита срещу предотвратими заболявания. Когато станат налични нови ваксини или проучванията покажат, че прилагането на наличните ваксини по различно време подобрява защитата, програмите, разбира се, могат да се променят. Вашето дете трябва да бъде имунизирано с ваксина на 2-3-4 месечна възраст, като тази ваксина осигурява защита срещу 5 много тежки заболявания.
а това са дифтерия, тетанус, коклюш или още известен като магарешка кашлица, поромиелит и хемофилус инфлуенца тип Б. Бустерна доза се поставя една година след третата ваксина, а също бустерна доза срещу дифтерия, тетанус, коклюш, детски паралич и хемофилус инфлуенца тип Б, т.е. срещу дифтерия, тетанус, коклюш и поромиелит отново преди да тръгне на училище, както и допълнителна бустерна доза срещу тетанус и дифтерия на 13 и 17 годишна възраст. Проучванията показват, че петвалентната ваксина е много ефикасна в осигуряването на защита на вашето дете против тези 5 тежки заболявания. Необходими са допълнителни дози за удължаване на тази защита с израстването на детето. Няколко думи за дифтерията. Това е тежко заболяване, което обикновено започва с възпалено гърло и бързо може да предизвика дихателни проблеми. Тя може да увреди сърцето и нервната система, в тежки случаи, разбира се, може да причини и дори смърт. Преди въвеждането на ваксина, на тази ваксина против дифтерия, в Обединеното кралство годишно е имало 70 000 болни и до 50 000 смъртни случая. Тетаносът е заболяване, засягащо предимно нервната система, което може да доведе до мускулни спазми, дихателни проблеми и да причини смърт. Той се причинява, когато микробите, срещащи се в почва и тор, навлязат в организма през отворени рани или изгаряния. Тетаносът не може да се предава от човек на човек. Коклюшът или магарешката кашлица е заболяване, което може да предизвика продължителни пристъпи на кашлица и задушаване, които затрудняват дишането. Заболяването може да трае до 10 седмици. Бебетата под една година са изключително застрашени и изложени на много голям риск, като при тях заболяването може да протече много тежко, включително със смъртен изход. То обикновено не е толкова тежко при по-големи деца и възрастни. Преди провеждане на вакцинацията против коклюш, средният брой на съобщените случаи в Англия всяка година е бил около 120 000, като 92 деца са починали през последната година преди въвеждането на тази вакцина. Полиомиелитът е вирус, който атакува нервната система и може да предизвика постоянна парализа на мускулите. Полиомиелитът може да засегне гръдните мускули или мозъка и да доведе до смърт. Хемофилус инфлуенца тип Б е инфекция, причинена от бактерия Хемофилус инфлуенца тип Б. Тя може да доведе до множество тежки заболявания, като отравяне на кръвта или така наречената септицемия, пневмония, менингит, които могат да доведат до смърт, ако не се лекуват своевременно. Тази ваксина осигурява защита на вашето бебе само против типа менингит, който се предизвиква от бактерията Хемофилус инфлуенца тип Б. Тя не осъществява защита срещу другите видове менингити. Преди въвеждането на тази ваксина годишно се наблюдаваха около 800 случая на заболели при малки деца. След въвеждането на ваксината обаче, броят на децата под 5 годишна възраст намаля с почти 99%, което е един изключителен резултат. След имунизиране с 5-валентната ваксина, вашето дете може да прояви някои странични реакции, които обикновено са леки. На първо място искам да отбележа, че понякога детето е неспокойно и неразположено в период около 48 часа след поставяне на ваксината. Може да развие лека треска, можете да забележите малка подотина на мястото на инжектирането, която след време изчезва. Пневмококовата ваксина се поставя на детето на същата възраст, т.е. на 2-3-4 месечна възраст, има бустер доза на 12 месеца. Какво представлява пневмококовата инфекция? Пневмококовата инфекция е една от най-честите причини за менингит, но тя също така предизвиква инфекции на ухото,
възпаление на средното ухо, пневмония и някои други тежки заболявания. Ваксината осигурява известна защита против тези заболявания, но не защитава против всички типове пневмококови инфекции и менингит, предизвикани от други бактерии. След имунизацията с пневмококова ваксина, най-често съобщаваните нежелани реакции са тези около мястото на поставяне на инжекцията – болезненост, зачервяване, подуване, треска, раздразнителност, намален апетит и нарушен сън. Вашето дете трябва да бъде имунизирано с бустерна доза на пневмококова ваксина между 12 и 13 месечна възраст за осигуряване на по-дълготрайна защита против това заболяване. Най-често съобщаваните странични реакции са тези на мястото на инжекцията, болезненост, зачервяване, подуване, треска, раздразнителност, намален апетит. Ваксината против морбили, паротит и рубиола осигурява защита против тези три заболявания. Първата доза на тази ваксина трябва да се постави на 13 месечна възраст, когато имунитетът на бебето от майката напълно е изчезнал. Тя се прилага отново, когато децата са на 12 години. Ваксината съдържа отслабен тип на живи вируси на морбили, паротит и рубиола, и тъй като вирусите са отслабени, хората, на които се поставя тази ваксина, не могат да се заразят с заболяването или да заразят други хора. Морбили е една от най-заразните познати болести и се причинява от вирус. Почти всеки, който се зарази, ще има висока температура, обрив и общо неразположение. Децата често трябва да останат в къщи на легло за около 5 до 10 дни да отсъстват от училище. При възрастните има вероятност болестта да продължи по-дълго. Не може да се каже кой ще бъде сериозно засегнат от морбили. Често при децата, които се разболяват, има осложнения. Най-честите осложнения включват проблеми с ушите, белодробни инфекции, диария и гърчове. По-редките осложнения включват енцефалит, това е инфекция на мозъка и мозъчно увреждане. В много тежки случаи, разбира се, заболяването може да доведе и до смърт. През 1987 година, това е годината, след която започва в Англия въвеждането на тази ваксина като задължителна в имунизационния календар, са се наблюдавали 86 000 случаи на заразени деца с морбили, като 16 са имали смъртен изход. Кашлица или кихане може да разпространят вируса на морбили в много обширна зона. И тъй като заболяването, както казах, е изключително заразно, има риск вашето дете да се зарази с морбили, ако не е защитено и влезе в контакт с болни от заболяването. Паротитът, или още както е известен залшка, се причинява от вирус, който предизвиква треска, главоболи, болезнени подути жлези в областта на лицето, врата и челюстите. Заболяването може да доведе до постоянна глухота, вирусен менингит, това е инфекция на обвивките на мозъка и енцефалит. То обикновено предизвиква болезнено подуване на тестисите при възрастни и юноши от мъжки пол и може да засегне яйчниците при жените. Залшката трае от 7 до 10 дни преди въвеждането на тази ваксина, около 1200 души годишно постъпваха в болница поради залшка. Тя се разпространява по същия начин, както морбили и е почти толкова заразна, както грип. Рубиолата също се причинява от вирус. При децата обикновено е лека и протича незабелязано. Причинява краткотраен обрив, подути жлези и възпалено гърло. Рубиолата е много тежка, обаче за неродените бебета. Тя може сериозно да увреди слуха, зрението, сърцето и мозъка. Това състояние се нарича синдром на вродена рубиола. Най-голямата опасност от инфекцията с рубиола е за неродените бебета през първите 3 месеца на бременността. Ако майката се зарази през този период в 9 от 10 случая, бебето ще се роди с глухота или слепота, увредено сърце или умствена изостаналост.
Спонтанните аборти са също така изключително чести при жените, заразени с рубиола, и в много случаи бременните жени се заразяват с това заболяване от собствените си деца или от децата на близки и приятели. Рубиолата се разпространява по същия начин, както морбили и паротит, и е почти толкова заразна, колкото и грипа. Трите вируса във ваксината действат по различно време и могат да предизвикат следните странични реакции след първата доза. 6 до 11 дена след поставянето на ваксината започва да действа вирусът, тази част от ваксината, която отговаря за морбили. Тогава детето може да получи леко повишаване на температурата, а някои деца могат да получат и обрив, подобен на този при морбили. Може да има нарушение на общото състояние и отказ от храна. В някои случаи децата може да получат симптоми като при заушка, т.е. температура и подуване на жлезите. И това става около 3 седмици след поставянето на ваксината, защото тогава започва да действа частта от ваксината, която отговаря за заушка. Много рядко децата може да получат обрив от малки петна по кожата 6 седмици след поставяне на ваксинацията. Това обикновено се причинява от частите на ваксината за морбили или за рубиола. Ако забележите петна като тези, заведете детето при вашия лекар, за да го прегледа и да ви даде съвет как да се справите с облива. Страничните реакции след втората доза са дори още по-редки и почти отсъства. Тази ваксина може да се прилага безопасно на деца, които са имали тежка алергична реакция към яйца. Ако обаче имате някакви опасения, разговаряйте с вашия лекар, който ще ви даде най-правилния съвет. Ще доведе ли едновременното прилагане на ваксината за морбили, паротит и рубиола и пневмококовата ваксина до претоварване на имунната система на децата? Този въпрос се задава често, защото понякога се случва така, че тези две ваксини се поставят едновременно в периода около 12-13 месец на детето. Не, отговорът е не, още от раждането на децата имунната им система ги предпазва от микробите около тях. Без тази защита те няма да могат да се преборят с инфекциите от хилядите бактерии и вируси, които покриват кожата, носа, гърлото и червата. Тази защита продължава през целия живот. Теоретично при децата може да се получи ефективен отговор към около 10 000 ваксини във всеки един момент. Имунната система на бебето е в състояние и лесно се справя с прилагането на няколко ваксини в едно и също време. БЦЖ е ваксината, или това е ваксината, която се грижи за нашата защита против туберкулоза. Това е част от имунизационната програма на всички деца в нашата страна. Тази вакцинация се прави след 48 час от раждането и се поставя още в родилния дом. Туберкулозата е инфекция, която обикновено засяга белите дробове. Тя обаче може да засегне и други части и органи на тялото. В повечето случаи, разбира се, могат да се лекуват, но самото заболяване може да протече изключително често, да бъде резистентно на съществуващите лекарства и антибиотици, да даде изключително много и тежки осложнения, включително и менингит. На мястото на инжекцията, когато тя се постави на рамото, може да се появи мехур или възпалено място. То постепенно се покрива с коричка и не е необходимо да се превръзва и да се пипа или да се третира с каквото да било. На възпаленото място остава малък белег след време, което е нормално. Ако имате притеснение или смятате, че възпаленото място може да се инфектирало, разбира се, е необходимо да се консултирате с вашия общо практикуващ лекар. Въпреки че туберкулозата вече не е често срещана, в световен мащаб от туберкулоза умират около 1,7 милиона души
годишно, което е изключително голяма цифра. На 7 месечна възраст се прави отново ваксина срещу туберкулоза, но след предварително направена и отрицателна проба манту. На 7, 11 и 17 годишна възраст отново на детето трябва да бъде направена проба манту и ако тя е отрицателна, да се постави ваксината за туберкулоза. Хепатит Б ваксината е ваксина, която ни защитава от това тежко заболяване и тя също влиза в нашия имунизационен календар. Тя е част от програмата с планови имунизации в детската възраст, като за осигуряване на защита е необходимо да се направи пълния курс на ваксината. Първата доза се прилага след раждането до 24-я час, след това на едномесечна възраст, а третата на 6-месечна възраст. От миналата година в България вече се прилага 6-валентна ваксина, т.е. ваксината за хепатит Б е включена в комбинация с ваксината за дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилус инфлуенца тип Б. Хепатитът е инфекция на черния дроб, предизвикана от вирус Б. Ваксината осигурява защита тип Б на вируса, но не и против другите, против хепатит, предизвикан от другите форми и типове на вируса. Този вирус се предава чрез заразена кръв от майката към бебетата. Ако жена е бременна и има хепатит Б или ако се зарази по време на бременността, заболяването може да се предаде на бебето. Бебето може да се разболее не веднага, а след раждането, но има голяма вероятност да стане носител и да развие тежко чернодробно заболяване след време. Някои хора носят вируса в кръвта си, без да подозират за това. На бременните жени в България се прави тест за хепатит Б по време на грижите в женската консултация. Ако изследванията се окажат положителни за хепатит Б, детето и трябва задължително да се ваксинира веднага след раждането, за да се предпази от заразяване. Кърменето на бебето е безопасно. Държа да подчертая, че кърменето е безопасно. Вируса не се предава по начин чрез храната. Това става само при условие, че детето получи на време своята ваксина, още в родилния дом. Страничните реакции от тази ваксина са изключително редки. Аз лично в своята практика до сега не съм забелязала каквито и да било реакции на тази ваксина, включително и местни. Във всички листовки, разбира се, е указано, че може да има болезненост, уплътняване на мястото на инжекцията, подуване, зачервяване, което преминава за няколко дена, но аз лично такива ефекти не съм видяла. При навършване на 25 годишна възраст се провеждат реимунизации на всеки 10 години с ваксина срещу тетанус и дифтерия. При всички здравноосигурени лица с избран личен лекар, задължителните профилактични имунизации и ваксинации се извършват от личния лекар след преглед в деня на ваксинирането и са безплатни за пациента и искам да подчертая това. Освен задължителните, съществуват и тъй наречените препоръчителни имунизации. Те се извършват по желание на пациента с ваксина, закупена от него. Тук се включват имунизациите срещу хепатит А, менингококови, пневмококови и хемофилус Б инфекции, коремен тип, диаз, жълта треска, грип, както и полиомиелит, морбили, рубиола, паротит и хепатит Б при неимунизирани в детска възраст. Освен това, съществуват и ваксини, които се прилагат през устата, а това са ваксините, защитаващи нашите деца от ротавирусна инфекция, които се прилагат в най-ранната детска възраст и които е необходимо да си направят до 6-месечна възраст, за да има добра защита. Отделно от 2 години в България има кампания за поставяне на ваксина против рак на шийката на матката на момичетата, навършили 12 годишна възраст, а от тази година вече прилагаме ваксината и на момичета, навършили 13 годишна възраст, която се прилага в индивидуална схема спрямо възрастта.
чудесна ваксина, която е безплатна за желаещите да си я поставят. Надявам се, че в скоро време ще бъде разрешена, в смисъл такъв не разрешена, ще бъде осигурена ваксина за прилагане и на момчетата, както и в някои страни в Европа и в Австралия включително. Така че апелирам към всички да се направят консултация с личните си лекари, ако имате момичета на съответната възраст. Препоръчителните имунизации, както вече казах, могат да бъдат извършени и в имунизационните кабинети на всяка регионална здравна инспекция на територията на всеки областен град. С това искам да приключа презентацията си, да пожелая на всички вас да бъдете здрави. Искам да пожелая здраве на вашите деца и да никога не се срещнете с тези заболявания, за които говорих. Сега бих искала да отговоря на въпросите, които са зададени от наши зрители и слушатели. Да погледнем. Да, има тук един въпрос. Благодаря на госпожата, която го задава. Ако някои заболявания са изчезнали от страната, защо трябва да се правят имунизации против тях? Още веднъж искам да благодаря за въпроса, защото много често се задава и явно много майки се запитват защо наистина, при условие, че няма такива заболявания, няма откъде детето ми да се зарази, аз трябва да си правя ваксина, да го натоварвам, да го стресирам и така нататък. В България, Европа и повечето страни, честотата на тези заболявания се поддържа ниска чрез високия процент на имунизации. В световен мащаб над 2 милиона души умират от инфекциозни заболявания, които могат да бъдат предотвратени чрез широко използвани ваксини, като 1,4 милиона от тях са деца под 5 годишна възраст. Повечето от тези смъртни случаи могат да бъдат предотвратени чрез имунизации. Тъй като все повече хора пътуват в чужбина и все повече хора посещават нашата страна, съществува риск тези заболявания отново да се появят по една или друга причина. Тези заболявания може да се предадат на хора, които не са били имунизирани и ето защо вашето дете е изложено на по-висок риск, ако не е предпазено. Имунизациите защитават не само вашето дете. Те също така помагат за предпазване на вашето семейство и цялата общност, особено на хората, които по медицински показания не са били имунизирани. Не забравяйте, че никога не е късно вашето дете да бъде имунизирано. Ако то по някаква причина е пропуснало имунизация и е по-голямо от препоръчваната възраст, разбира се, е хубаво да се консултирате с вашия лекар, за да може той да организира поставянето на пропуснатите имунизации. Ето, една госпожа споделя, че се притеснява изключително много, че детето ще е неспокойно, ще плаче от инжекциите. Явно, наистина, повечето майки доста преживяват поставянето на инжекция, особено когато са две или когато се налагат, не дай си Боже, и три. Искам да кажа, че разбира се, нормално детето да плаче, да е неспокойно, все пак изпитва болка от самата манипулация. Но това е само за няколко минути. Обикновено децата се успокояват след като се пушнат, им си поговори малко, когато се даде водичка или сокче. Искам да кажа, че поради този страх от плач и неспокойство, много родители избягват поставянето на ваксините в ранната възраст. И от опит искам да кажа, че колкото е по-голямо детето, толкова по-тежка става реакцията, защото когато е малко бебе, то поплаква за 2-3 минути, след което се успокоява, заспива и забравя.
даже не разбира, че е направена манипулация. Когато детето вече е на 7-8 месеца или годинка, то вече е достатъчно голямо да се съпротивлява, разбира какво ще се случи, страхува се, преживява, помни много повече и това, разбира се, е още по-стресиращо както за него, така и за родителите. Така че, скъпи майки, правете имунизацията на време. 2-3 минути плач е нищо по сравнение с неприятностите и с плача и неразположението, което може да има детето, ако се разболее от някое от тези тежки заболявания. Друг въпрос. Детето ми ще получи ли някакви странични действия от инжекцията? Аз доста поговорих за страничните действия на всяка ваксина, но сега малко по-подробно ще обясня на нашата слушателка. Някои бебета, разбира се, могат да получат странични реакции, като на първо място това е зачервяване, подуване, чувствителност на мястото на поставяне на инжекцията. Това се получава не само при поставяне на имунизацията, ваксината, но при апликация на антибиотик, на витамин или на каквато и да е била друга субстанция, която се въвежда мускулно. Това обаче от само себе си ще премине до няколко дни. Може да има леко раздразнение, неспокоен сън, да проплаква след ваксината. Може да има и леко повишена температура или треска. Какво представлява треската? Това е температура над 37,5. Среща се често при малки деца, но обикновено е лека. Ако лицето на детето е зачервено, горещо при допир, може да си усъмните и да си помислите за температура, разбира се, като най-добрият начин да се уверите, това е да поставите термометър и да измерите температурата. Ако детето има температура и изглежда неразположено, на първо място дайте на детето течен парацетамол или ибупрофен, като е важно да спазвате указанията на опаковката. Дайте на детето повече течности и се уверете, че то не е прекалено много облечено или завито. Проверете също така дали температурата в стаята не е много висока, като гледате да е около 18-21 градуса. Ако температурата на детето остане трайно висока или се тревожите, по-добре се обадете на вашия лекар, за да се успокоите, да се консултирате. Важно е да давате само течен парацетамол или ибупрофен, ако има температура, и в никакъв случай не забравяйте, на деца под 16 години не се дава аспирин и аспирин съдържащи продукти. Ако се тревожите за детето, както казах, се доверете на инстинктите си, позвонете на личния лекар. Ако температурата е над 39 градуса и се повишава, ако детето получи гърч, веднага позовете в най-близкия спешен център. Друга наша зрителка задава въпроса. Притеснявам се, че детето ми може да има алергии. Може ли в такъв случай да се постави ваксина? Да, астмата, екземата, семната хрема, непоносимостта към някои храни и алергии не възпрепятстват поставянето на ваксини по имунизационната програма на нашата страна. Ако имате някакви въпроси, разбира се, трябва да се консултирате с вашия лекар. Някои бебета, тук друга слушателка пита, някои бебета алергични ли са към ваксината? Това е даже подобен въпрос. Ние няма как да знаем предварително дали някое бебе няма да е алергично към съответната ваксина. Това е изключително рядко. Разбира се,
тази реакция може да се изразява в обрив, сърдеж, засягащ цялото тяло или част от него. Медицинските специалисти, които поставят ваксината, са подготвени, знаят какво да правят в такъв случай. Това обаче не означава, че вашето бебе трябва да спре да получава имунизации. Много рядко някои хора могат да получат тежка алергична реакция до няколко минути след имунизацията, която реакция може да се изразява в затрудняване на дишането, може да доведе до колапс. Това се нарича анафилактична реакция. Неотдавнашно проучване показва, че се наблюдава само една анафилактична реакция на около милион имунизации, с което искам да подчертая, че това е изключително рядко. Поставящите имунизация, пак повтарям, са подготвени за такива ситуации, искам да кажа обучени, и съответно би трябвало в кабинетите да съществува необходимото оборудване за справяне с такива ситуации. Друг въпрос. Има ли някакви причини моето дете да не бъде имунизирано? Значи има изключително много малко причини, поради които децата да се отложат от имунизация. Ваксини не бива да се поставят на бебета, които са имали потвърдена анафилактична реакция, за която говорих преди малко, към предишна доза на ваксината, т.е. да е доказано, че към точно тази ваксина те са алергични. Потвърдена анафилактична реакция към неомицин, стрептомицин или полимиксин Б. Това са части от ваксината антибиотици, които могат да бъдат добавени в изключително малки дози в състава на ваксините, за което, ако вие сте наясно, би трябвало да предупредите медицинските специалисти преди поставяне на имунизацията. Във всички други случаи детето може да бъде имунизирано. Това са абсолютно категоричните противопоказания за поставяне на ваксина. И тук още един въпрос, който може би е породен от моите думи преди малко. Какво представляват гърчовете? Гърчовете се наричат още припадъци или конвулсии, при които детето започва да трепери или се появява ригидност, т.е. скованост на мускулите, и може да забуди съзнание. Някои гърчове са свързани с треската, а други не. Гърчовете, свързани с треска, се наричат фибрилни гърчове или фибрилни конвулсии, са редки през първите 6 месеца от живота и са най-чести през втората година от живота. След тази възраст те стават не толкова чести и са редки, почти не се срещат след 5 годишна възраст. Повечето деца, които получават фибрилни гърчове, се възстановяват напълно. Когато едно дете получи гърч малко след имунизиране, той може да не е бил предизвикан от ваксината или от треската. Гърчът може да се дължи на основно медицинско заболяване. Ако детето ви получи гърч след имунизация, свържете се незабавно с вашия общопрактикуващ лекар, който може да ви насочи към специалист за съвет относно допълнителни изследвания и бъдещите имунизации. И още един последен въпрос. Колко трябва да изчакам след имунизация, преди да мога да заведа детето си на плуване? Тук явно става въпрос за по-голямо дете. Искам да кажа, че можете да заведете детето си да плува по всяко време, преди и след имунизацията. С това искам да приключа днешната презентация, да пожелая на всички бъдете здрави и до нови срещи!